за една експертиза, която е поръчала общината през 2014 за състоянието и мерките за състоянието на Стария град и мерките за здравяване на дълго, така да го кажем. Той също. Да, и в интерес на истината тази експертиза така единствените мерки, които препоръчва са подрязване на клоните, укрепване на клоните, като завързване на определени клони към друго. Стебло или един към друг. Отрича необходимостта от бетониране на лупата и на отворите на дървото и го определя като жизнено и здраво. И стабилно. Тези дейности, които има да се правят, свързани с подрязването, планираме да извършим до март сега. Представяме. Аз лично съм склонен да мислим по варианта да използваме ресурса на Лесотехническия университет за още едно становище по този въпрос. Да сме сигурни, че правим всичко, което е по силите си, в крайна сметка ние природата не можем да я променим или да я победим. Трябва да направим мероприятията, които са възможни, за да живеем това